Да, бе. Любовилни. Любовилни. Ой, телефона ми много далеч снима. Хубав ли е хляба, малело? А? Хубав ли е хляба? Чана ми купи Анцунг. Адидас. Един друг Анцунг ми купи. Дебел. Зимата. Кой ми купи още? Чорапи ми купи. 10 чифтали. Чорапи? Чорапи ми купи. Как ме гледа моята жена. Мисля, че. Друго какво си купи? Друго. Купихме Стоянка палто. Тя ще каже. Танче, какво си купи? Мамо, купех си палто, подарък от тебе. Палто. Бельо се взема. Какво беше? Чанти. Две чанти се Забравихме чантите. Тя ги забрави вече. Колко работи? Това много работи, че тя забрави вече. Разбира се, че си взема Парфюми се взема. Где ще отиваш, Танче? по кръчмите. Свиквай. Парфюми. Ти за очите. Какво беше? Спирали. Една спирала. Спирала. Четки. Метки там, работи. Кой работи се взема? Четки? Подарък купихме, подарък си на Клавчето. Подарък купихме, чанта, такова. Ти молив ли? Какво е? Кой купи, Танче? Не помня кой купи. Да сложиш вътре да не е празна. Мълчите и сега ще чуем. Да, снимай, да. Ама ти клипче ли правиш, Танче? На керанцето купихме Анцу. Само. На керанцето